Сия тайна, синя вода. Всеки път любовта е повежда с пътеводната своя звезда. И я няма, и има, незримо, незримо, неизбежно. И тъй различимо сред звездите има вечна власт. Си добре, си. Хайде бе, Любов! Ей, Насе! Здравей! Ето ги всички са тук вече. Даже и доцента свири на китара. Сядай. Ето я, самата Люба Далчева. Ей, това ако не е подарък за този скапан ден. Сядай. Люба като любов, Далчева като далечина. Момичето от коси и чувства. Къде са ти косите, бе, момиче? Насе, да една водка. Иде! Извинявай за днеска. Пълен абсурд. Дойдох да ти кажа довеждане, заминавам утре за Димитровград и няма да се видим повече. Какво вече дойде? Водката? Така. Най-после даде да видиш и ти тая кръчма моята. Кога се видяхме с теб за последния път в трамвая? Има ли значение? Не. Ти къде се загуби, бе, момиче? Къде се загуби? Какво стана с теб по тази провинция? Какво стана? Аз отдавна съм в София, ми так. И да не се обадиш. Значи, ватнинг. Ти още ли живееш сама с дъщеря си? Да. Момичето с най-бисерните стихове. Кой беше писал така на тебе, а? Кой беше писал? Аз. Значи, аз те следях първоначално в пламък, после от някой вестник покажеш се, скриеш се. Даваш знак, макар и от Смолен. Живот ми так. Много време от тогава остави. Как остави? Аз така да се каже професионално се интересувам. Не знам дали знаеш, но сега преподавам съвременна българска литература. Не знаех. Знам обаче, че беше заместник-министър. Ето. А ти да не се обадиш. Аз все нещо щях да измисля. Не е някакво място учителско или в някоя редакция. Не, мерси. Аз имах такова в Димитровград. Предполагам, знаеш колко са заплатите. Значи искаш да кажеш, че ватманството те оправя. Ми да, точно това искам да кажа. Много сме си добре ние трамвайджийките. Значи, още помня това твое стихотворение за изгубената гара. Исках да те намеря, да те поздравя. Ами да ме беше намерил, бе, ми так. Ме беше поздравил. Може да ми е било нужно. Макар, че много болезнено и малко измислено с тия разплавили се релси. Виж, ми так не пише вече поезия, така че моля си. Какво да се прави? И аз не мислих, че ще ставам кръчмар.
Ама ето, философията не може да ме нахрани. Да направиш кръчма за приятелите си също е философия. Милички е той. С носталгични чувства. Ако знаете колко ми липсва всичко това. Приятели. Нас е да е една минерална, че страшно ме удари водката в главата. Искаш ли да ти поръчам нещо за ядене? Не, всичко е супер. Приятели, айде, на здраве за срещата, за семействата ви, за всички вас, за чудния наш живот. Айде. На тебе няма какво да ти липсва. Всичко това е един огромен балон. Самозалъгване в рамките на оцеляването. Ей, приятели, аз заминавам. Айде. Чао. Чао. Абе, тая Люба още си е бива. Що не се ожени тая жена, чуди се направо. Боже, какво хубаво момиче беше. Нас е.